На среща между министрите на външните работи на България и Сърбия Кристиан Вигенин и Ивица Дачич, която ще се проведе утре в Белград, ще присъстват и представители на българското малцинство в Сърбия. Имам покана да присъствам на срещата между двамата министри в Белград и това ще го направя, каза за програмата ни Иван Николов, председател на КИЦ Босилеград. Той още каза, че по време на разговорите с Вигенин и Дачич ще запознае министрите с проблемите, с които се среща българското малцинство в Сърбия и прилагането на правата на малцинството ни, които са предвидени с Конституцията на Сърбия и с Европейската харта за спазване на правата на малцинствата. Очаквам след такъв разговор на най-високо ниво и двете държави да обърнат по-голямо внимание на българското малцинство, особено в периода, когато Сърбия се стреми да постане член на Европейския съюз, изтъкна още Николов. Кандидат-студентите от Босилеград, които са решили да запишат някои от вузовете в България, днес са подали документите за записване, а утре ще полагат приемен изпит. Приемният изпит и тази година ще се проведе в Босилеград, а бъдещите студенти тестовете по български език и българска история ще полагат в помещенията на тукашната гимназия. Подготовки по тези предмети на учениците от Босилеград извършиха КИЦ Босилеград, матицата на българите в Сърбия, а преди седмица и професори от Пловдивския университет, които дойдоха по покана на община Босилеград. Припомняме, че България за кандидат студентите от Сърбия с български произход по 103-то постановление е разрешила 90 свободни места. С заявки на кандидатите днес започва записването в факултетите и висшите учебни заведения в Сърбия. Заявките ще продължат до 5 юли, а списъка на акредитираните университети, факултети и обучителни програми могат да се видят на сайта на Комисията за акредитиране и проверка на качеството. Списъка с кандидатите ще бъде обявен до 6 юли, а полагане на приемните изпити е насрочено от 7 до 10 юли. Записването на повечето факултети на университетите в Ниш, Белград и Нови Сад ще продължи от 15 до 20 юли. От Министерството на образованието призовават бъдещите първокурсници преди да конкурират да проверят дали висшето учебно заведение е акредитирано, припомняйки, че записването могат да извършат само ведомствата, които имат акредитирани образователни програми и разрешение за работа от надлежното министерство. Задължителната застрахователна полица при регистрирането на возилата в Сърбия за всички категории е поскъпнала с 45%. Новата минимална тарифа на премиите за застраховка на собствениците на моторни превозни средства от отговорност на щети, причинени на трети лица, е влязла в сила от 1 юли, заявяват от Сдружението на застрахователите на страната. Основната причина за увеличението на цените е прилагането на така наречените система бонус-манус, която награждава добрите и наказва лошите шофьори, тъй като над 1% от шофьорите имат манус като санкция на направените нарушения. Раздаването на бонуси на шофьорите без нарушения е предизвикало намаляване на премиите въз основа на застраховка на автоотговорностите. Причина е и въвеждането на фискални такси за Републиканския фонд за здравно осигуряване от 5% от събраните бруто премии, което застрахователните дружества внасят в сметката на фонда, което е пряко намаляване на събраните премии. Очакваното увеличение на лимита за изплащане на щетите влиза в сила от октомври тази година, а в размер многократно по-висок от настоящия. Гражданите от застрахователите получават най-ниски такси в Европа, като с въвеждането на нови по-големи суми се очаква гражданите да бъдат по-добре обезщетени, посочват още в Сдружението на застрахователи в Сърбия. Декларирането на данъка за добавена стойност от 1 юли ще се извършва единствено по електронен път, съобщи на официалния си сайт Данъчната администрация на Сърбия. В случай, че в заявленията съществуват неисправности или математически грешки, ще бъдат информирани в електронна форма. Данъчната декларация ще се счита за подадена, когато по електронен път получите потвърждение относно математическата коректност и точност на данните, както и идентификация
регистрационния номер на заявлението, съобщава се на сайта на данъчната администрация. На сайта www.poreskauprava.gov.rs твърдят, че за да се даде възможност за пълно преминаване към електронно подаване на заявленията, ще е необходимо да се добавят определени допълнителни полета в образеца. Данъчните заявления за ДДС и изменените заявления ще могат да се подават като единичен запис на ХМЛ език чрез портала на данъчната администрация или с попълване на заявлението чрез приложение на този портал. В нашата община утре слънчево и предимно без валежи. Ще духа северо-западен вятър със скорост от 1 метър в секунда. Температурите ще се движат в интервал от 12 до 26 градуса.